Да, продължаваме нататък. Миролюба Банатова представя Храна или смърт. Добро утро, Мира. Добро утро. За какво става дума? Ако трябва да хвана реплика от предишния материал, това не е приказка. Mm-hmm. Става дума за битката на хора, които отглеждат други хора с увреждания и се опитват да им осигурят максимално качество на живот, въпреки уврежданията. Става дума за една тема, която държавата мълчаливо отхвърля вече години наред. Има едни експерти, които трябва да се произнесат дали едно заболяване може да влезе в списъка на редките едни препарати да бъдат поети от здравната каса като лекарства. Държавата спре, че такъв въпрос не съществува. И това вече много години. А за много хора ли става дума? Много хора ли имат нужда от разбирането на държавата в... Става дума за всички хора, които се хранят по някакъв начин отвън с различни стоми. Това са така наречените тръбички, които всеки един от нас е виждал. Има различни видове захранвания. За тези хора се отнася, както и за всички останали, които имат проблем с наддаването на тегло, проблем с преглъщането. Колко точно са те, никой не знае, защото, както знаем, няма регистър на хората с увреждания. Предполагам обаче, че те не са толкова много, че да сумата, която ще е необходима за тези препарати и храни, не вярвам да надхвърля сумата за други работи, за които знаем, че в държавата ще се дадат милиарди. Да не говорим, че непрекъснато, доколкото знам, се актуализират тези списъци с редките заболявания, а ето, че този проблем седи нерешен, висящ вече много време. Може би, защото тези хора са от невидимите, за които много пъти сме говорили, които седят по-скоро затворени вкъщи. Аз мисля, че ние като общество трябва честно да си признаем, че ние не сме свикнали през последните 25 години, 30, още не сме си обърнали възприятието по отношение на тези хора. Още не сме свикнали да ги виждаме, още не сме свикнали да възприемаме, че те не са родени за да умрат веднага. Че и могат да, да живеят. Те са различни от нас, да, техният живот е много труден, да, те не могат като нас много неща, но ние трябва да приемем, че те заслужават да живеят. Ако ние погледнем честно в себе си и в душите си, трябва да си признаем, че не сме се научили още на това, че тези хора, макар и толкова тежко увредени, имат право на живот. И оттам вече идва всичко останало. Включително и реакцията на държавата. Или липсата на такава. Или липсата на реакция. Добре, Храна или смърт? Миролюба Банатова представя. Има болести, които не се лекуват и увреждания, които са завинаги. Но хората могат да живеят с тях по-дълго или по-кратко, в зависимост от медикаментите, с които се поддържат. Ще ви разкажа за Ангел на 11 и Веско вече на 20. Сега си мечтая за повече. И за 30, и за 40. Сега ще пиеме чайчето. Веско да си извади пръщето от устата, защото не е хубав така. Кажи здравей. И двамата са заключени в тела на малки деца и така ще е до края. Имат тежки заболявания, които им пречат да надават килограми. За тях храната е лекарство. И всичко е в коремчето на Веско. Да, Веско е най-доброто дете. Ето така. Но не всяка храна, а специална, висококалорична храна, която близките им трябва да купуват сами. Това не е мой каприз, това е необходимост. Бих дал всичко детето ми да може да захапе там един банан или нещо друго. Това е нашето спасение. Лили и Стефан от Лесново гледат своя внук Ангел. Той е на 11 с детска церебрална парализа. Не наддава килограми и неотдавна попада в болница след поредица от гърчове. Аз и дядото се грижим. Законни попечители сме. А кой ви учи как да го гледате всъщност? Ами, аз сама се научих на абсолютно всичко. По случайност аз се свързах с Красимира Обретенова и тя ме научи на много неща. Стефане, може да ми дадеш само това? Възглавничката. Беше ме страх как да го храна, но просто се научих. От приятелите си в Системата ни убива, Лили разбира, че има специални храни, които ще осигурят на Ангел по-устойчиво наддаване на килограми и стабилност, въпреки увреждането. Едно малко шишенце от 200 грама е 5-6 лева. Аз не мога да му купа само едно шишенце, аз трябва да му купа максимум 10 шишенца.
с тези 490, де-факто аз не мога да си позволя да му купа специализирана храна. Държавата с нищо не ми помага. Вече имаме тази храна. Аз, където не знаех, че съществува тази храна, никой не ме е посъветвал как да го храна, как да го гледам. Лекарства, това му е таханчето, това ни списаха от болницата. Аз не знам как ще надава кила от това нещо, което му изписаха за 10 дни. Напуснах работа аз, за да го гледам. И не бих го оставила в дом никога. Не мога да се откажа от него. Ще се боря с зъби и ногти за него. Той е моя живот. Аз и дядо без него не може. Той ни е утехата. Той на нас ни е утеха. Аз се отказах от децата си, от внуците си, само заради него. Фейсбук разбрах, че детенцето било много зле, че много отслабнало и че има нужда, нали, от висококалорични храни. И аз просто се свързах с една друга жена и казах, че тези храни по принцип не се плащат от здравна каса. Лена и съпругът ти отглеждат тежко увредения си син Веско от 20 години. Заповядайте. Ето го младежа. Той е на 20. Я кажи, здравей! Той, понеже си сменя настроенията всеки момент, може и да плаче, и да вика, и да крещи, и да се смее, защото е пубертет. Баща му е чудесен, без него аз не бих могла сама. Аз като му казах, нали, че докторите са казали, че трябва да го оставим, той каза, взимаме си го и се прибираме вкъщи. Това на мен ми е достатъчно, защото има татковци, които се бият към шика и изчезват. Но те с баща си много се обичат. Те като се гушнат вечерно време тук да гледат телевизия и просто са... Това е нашето семейство. Баткото, каката, таткото, мъжа ми, аз, снаха ми, сина ми и Веско. Като да не ви липсва нищо. Да. Ами то не ни липсва, ние си имаме много любов. Какво да ни липсва? Малко разбиране. Да, малко повече. Той е с Волф Хиршхорн, това е на четвърта хромозома, липсва един участък. И всъщност аз, когато той се роди, ми казаха, че едно на 50 хиляди се ражда, много тежко, ще умре до една година, оставете го така. Нямаше интернет, нямаше нищо, аз като в небрано лозе, не знам как да огледам, взимам си го вкъщи, гледам си го както си знам, както си мога. Води го на лекарите, оглед като извънземен. С годините аз се учих сама как да огледам. Когато вече имах интернет, на мен ми се бяха случили много от нещата, които прочетох, че може да му се случват. Това е стомата. Независимо дали пациента се храни през стома, сонда или през устата, след като има нужда, нека да може да се възползва по здравна каса от тези храни. От 10 години сме открили тази вълшебна за нас храна, така да кажа. И сме постоянно надарители, защото не можем да си я позволим. На месец на мен ми излиза 516 лева, 90 такива шишенца и спринцовките, които са за еднократна потреба. По този начин се храниме. Неговия капацитет на стомаха е 100 грама. Той се храни по 8 пъти на ден. Аз му приготвям и други неща, но без нея не можем, защото теглото веднага спада драстично. Веско, искаш ли чайче? Я се усмихни! Ама когато събирахме пари за спринцовки, имаше такива, които казаха, еми защо не ги миете сега, защо не ги изварявате? Ами тук пише за еднократна употреба. Не пише за изваряване и за измиване. Защото това е отворена рана към инфекция. Лена е ветеран в търсенето на начини да достави нужната храна на своя син. От 2010 година пише писма до всички институции с молба висококалорийната храна да бъде поета от здравната каса. Отговорите от Здравното министерство прехвърлят решението на група експерти, които трябва да се произнесат дали храната да се впише като лекарство, а болестта да влезе в списъка с редките заболявания. Ето ги тези, които са експертите и би трябвало да си кажат техните мнения. От коя година? Ами това е от 2016. Професор Драга Тончева, до Пенка Переновска, до Румен Стефанов, до Владимир Томов, който е председател на Организацията на редки болести. И отново тук си пише, че трябва да бъде изпратено становище
до Министерство на здравеопазването от тези лица, за да се случат нещата. Всяка година имало комисии и се включвали нови заболявания, обаче ето, че нашето не се включва от толкова години. Тук имам един отговор от 2012 и сега сме вече 2019. За нас това си е лечението. Не зная какъв е проблема. Може би ако на всички пациенти с малнутриция се даде, може би ще е много скъпо за държавата. Не знам, но все пак трябва да се помисли за това. Дали ще е по-скъпо от един изтребител? Ами не зная. Със сигурност няма. Я се усмихни и кажи как ще ходиме на разходка. Това му е любимото занимание, да се разхожда с количката навънка на Буби, да. И не е само моето дете, и не е само Ангелчо. Има и много други такива деца, които никой никъде не казва за тях. Всеки си се справя както си може. Кой с дарители, кой със собствени средства, кой с приятели, с познати. Който така... издържи, издържи. Който издържи, издържи. Най-вероятно не малко хора ще кажат, добре ви, за какво го гледате този човек, ако бяхте оставили в дом? Еми добре, аз мога да им задам същия въпрос. Ако един здрав и прав човек получи инсулт, какво го правиме? Нали го гледаме, не го хвърляме на улицата. Значи този въпрос просто не може да стои. Здрав си, прав си, блъскате кола и край. Сядаш в количка и какво да те направим? Да те евтанизираме едва ли не. Гледаме те много ясно. Щом Господ е преценил, че той ще живее толкова години, значи ще живее. Аз съм длъжна да се погрижа за него. Вашето дете, вие ако не го храните както трябва, т.е. колко време ще си отиде с извинение за въпрос? Ако не се храни, той ще започне да прави гърчове. Органите му започват да отказват. Знаете, всеки човек, който не се храни пълноценно, ми той за един-два дена ще си отиде, ако не се храни. И ето, че при добрата грижа, ето. Човека си иска да си живее. И значи не може никой да казва кой колко, просто трябва докато този човек е на този свят да се да получи необходимата грижа. Носиш шето и спринцовката навсякъде, отивам в парка, сядам, храня го. Не ме интересува кой как ще ме гледа, като седна на пейката, бягат далече на две пейки от мене. Да не го виждат, да не ме виждат. Мен това не ме засяга. Аз няма си оставя детето гладно. Въобще не ми пука. А пък има дечица, които идват и го закачат. Майките вместо да им обяснат, дърпат ги. Те питат защо баткото е в количка, значи осъзнават, че е батко, а не е бебе. И аз обяснявам, баткото не може да ходи, болят го кръчета, съвсем по-детски, нали? Да обясниш на едно дете, майката го тегли там. Майката трябва да обясни, че това дете не е заразно, няма да му кихне, няма да прихване. Да не говорим за тези, които се плюят, цъкат, там всякакви, не знам, магийки си правят. Хвърлят камък през рамо. Да не ги застигне. Просто трябва да разберат, че няма как да ги застигне това нещо и няма... Няма как да ги прихване. А той обича да е между хора, обича да се закача с деца. Като дойдат и го закачат, той си дава ръчицката, закача се. Обича да общува с децата. Искат ли хората никога да не ви виждат? Искат, да. Искат. Искат да не ни виждат. Не просто политиците. Да. А ние, да... обществото. Да. Много от хората искат да ни няма, да не пречиме, да не съществуваме. Да не ни виждат хубаво. Хубаво е, че тук в нашия квартал всички го познават, всички искат да го виждат. Но това не е било винаги така. Ами да, в началото не беше така, но после всички свикнаха с това, че аз постоянно го извеждам навън. И не можем да им се съедим, защото едно време всички са били скрити покрити. Просто е нужно, може би, много повече време обществото да си промени нагласите. Не е нужно всеки път да ги погребват. Не, мамо, де. Така правят лошите деца. Ти нали си добро момче? Той си е щастлив и доволен, когато е нахранен, когато му е сменен памперса, когато е разходен навън към него. Какво му трябва повече? Нищо повече. Това е просто да си го поддържаме жив, да си е в кондиция, да си щастлив, да си доволен, да мога да си го заведа на разходка, да мога да си го заведа на планина, на море, както всеки нормален човек. Трябва да има добра воля и ще се случат нещата. Не е ясно колко години още ще са нужни на държавата и експертите, за да решат дали храната е лекарство. До тогава живота на Ангел Веско и другите като тях ще продължи да зависи от портфейлите на дарителите. И от любовта.